Тя нито мога да легне, Я се бихте. Да се отпусне, а? Че се сбих. Има видео. Се замахвах преди малко. Да, стойте и така на булеварда. Чест, да. Ще могал толкова проектно и плюс 2, защото иначе от тъмно факт. Айде 100 сега. Сега ще пръпи. А, така. Лудри, значи. Мални. Ало! Ей! Айде спри вече, де!